сериозно значение.
29-28, това не е рунда според първия лидер. Правите там, виждат това, че като 30-27, но даже на 26 единодушно е решението и то е в полза на Джесика Мидълтън. Втора победа за нея. Един от реферите обаче бе оценил усилието на Алис Йолдър в третия рунд и бе присъдил именно третата част за нея. Аплодисменти за уважение.